Рекордно ниски цени на електроенергията в България се забелязваха на борсовата търговия. Това е прецедент за страната ни. До сега такива аномалии е имало само за по няколко часа. Със сигурност обаче няма да е единственият случай в предстоящите летни дни. На какво се дължи тази аномалия? Сега коментираме с професор Валентин Колев, председател на Българската браншова камара на енергетиците, който се присъединява към нас. Здравейте, професор Колев! Здравейте, здравейте и на вашите зрители. Професор Колев, какво е обяснението за аномалиите на пазара на електроенергия в България? Ами, аз не бих го нарекал аномалия. По-скоро това е нормален процес при положение, че голям процент от генериращите мощности са нерегулируеми. Значи това, което се случва с нулевите цени, причината за това е недобре представените графици от страна на производителите на електрическа енергия, особено от фотоволтаици. Значи, инсталираните мощности на фотоволтаици в България са от порядъка на 3150 до 3200 мегавата. Реално в хубав слънчев ден, каквито са сега, генерираната мощност може да надхвърли 2500 мегавата, което е повече от АЕЦ Козлодуй. Значи, ако тези графици са правилно определени, прогнозирани от производителите, по-скоро търговците ще си свършат работата с балансирането на системата. Ще се превърне ли в тенденция отрицателните цени на тока? Не ви разбрах. Дали ще се превърне в тенденция отрицателните цени на тока предвид предстоящите летни месеци? Ами, както знаете, ние сме в пазарно обединение с Румъния и Гърция, но сме и в връзка с синхронната зона на континентална Европа, така че всичко това зависи и от баланса на мощностите в цяла Европа. Ако в Европа има нужда от енергия, значи тази, да кажем, излишна енергия, която ще се генерира от възобновяемите източници, ще бъде изнесена. Както това става и в момента. В момента износа варира в зависимост от генерацията. Ето тая сутрин износа е от порядъка на 500-600 мегавата, който към обяд ще стане над 1500 мегавата. Стига да има кой да я поеме тая енергия, да има нужда от нея. Професор Колев, какво означават тези данни на борсата за бизнеса? Не ви разбирам. Данни на борсата за бизнеса? Тези отрицателни стойности на електроенергията, които на борсовите цени отбелязаха, какво означава всъщност тези данни за бизнеса? Ами бизнеса зависи как се е разбрал с търговците. Значи, ако бизнеса се е разбрал с търговците, примерно борса плюс 5 лева, да кажем, значи на обед могат да ползват супер ефтина енергия. Значи, както виждате, вече ефтината енергия не е през нощта. Ефтината, даже нулева, с нулева цена, става по обяд, когато слънцегреенето е най-силно. Какви са предизвикателствата при планирането на нови мощности в смисъла на зелената сделка на Европа? Ами, вижте сега, това, което аз знам, в момента има предварителни договори за присъединяване за над 8000 мегавата. Сега, дали те ще се случат, това е друг въпрос, но се очаква твърдо до края на годината поне още 1000 мегавата да влезат фотоволтаици. Така че може би тази ситуация, която се случва, ще охлади до някъде инвеститорския интерес. Защото, нали, фотоволтаиците, за съжаление, тяхното производство е тогава, когато на нас не ни трябва тая енергия, т.е. през лятото. Чудесно би било, ако слънцегреенето беше максимално през зимата, когато ни трябва тази енергия, но не е така. Смятате ли, че европейските ядрени електроцентрали са изправени пред рискове именно заради зелената енергия? Аз не бих казал, че базовите мощности са изправени пред риск. Аз винаги съм подчертавал, че
необходимо условие за развитие на зелената енергия, на възобновяемите източници е наличието на базови мощности. И аз за това от електротехническа гледна точка подкрепям проекта за 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй. Тъй като така или иначе 5 и 6, 47 и 50 година ще отпаднат. И след това ние оставаме без базови мощности, тъй като, както виждате, кондензационните блокове, те са на със затихващи функции. Смятате ли, че вече е предизвестен краят на въглищните централи? Ами, в момента цената на въглеродния диоксид е по-ниска. Не е 90 евро, както беше. Нали, някъде около 60 евро е. Но въпреки това, те пак са неконкурентно способни. Тъй като себестойността на електрическата енергия отива над 250 лева. Как да продава сега, примерно, ЕИС, да кажем, те са дългосрочен договор до 2026 година, но ето ТЕЦ 2 и ТЕЦ 3, как да продават на 250 лева, като цената е 0? А пък един кондензационен блок, той може да участва в регулиране, но не може да бъде пускан и спиран в денонощен разход. Смятате ли, че именно това експертно мнение, че и поради икономически причини по естествен път ще бъдат затворени въглишните централи? Да, точно така е. По естествен път, просто по финансови причини, те ще преустановят своята работа и участие. Професор Колев, имаме ли готовност за либерализацията на пазара за ток? Ами, при тези цени, според мен, няма да е кой знае какъв проблем да има пълна либерализация. Аз само мога да ви кажа, че спрямо миналогодишните среднопретеглени цени на българска независима енергийна борса ден напред, януари, февруари и март, значи тая година са с 40-50% по-нишки, отколкото миналата година по същото време. Ей, сега за март месец средно претеглената цена е 120 лева. В момента, ако говорите за битовия сектор, дневната енергия е 111 лева. Какво това, като стане 120? Не е толкова фатално. Значи аз очаквам, защото дневната енергия, очевидно, нощната енергия, очевидно, че ще отпадне. Ще остане само дневната, която най-вероятно ще трябва да се повиши с 4-5% и всичко ще бъде наред. А някои битови потребители, които искат, могат да останат на борсата. По какъв начин ще се случи либерализацията на пазара у нас? Ами бъдещето ще го покаже. Зависи как се движат цените. Значи може да се окаже в един момент, че е по-добре да либерализирам пазара, отколкото да я регулирам. Много ви благодаря за вашият коментар.